Днес ще гледате първият влог, направен изцяло от мен, Любстера. Здравейте на всички, аз съм Любстера и реших да стана влогър. И понеже искам да използвам канала на Любо, той още не се е събудил, затова нека да започнем този влог с мен и нека да го събудим. Готови ли сте да го събудим? Хайде! Бау! А, Любо, къде си? О, ми, той явно не си е в леглото, не го е оправил. Ще трябва да го потърсим някъде, може би е из къщата. Само че преди да започнем търсенето, понеже съм доста гладен, ще отида да хапна набързо и ни филийките, май са за Любо, но на мен не ме интересува. Гладен съм, отивам да ги хапна и после започваме да търсим. И сега ще пина и това чайче. Топ-топ, готово. Любо, тук ли си? Явно не е и на балкона. И в момента съм на последното място, на което предполагам, че Любо може да е, а има неговата билярна зала. Но като гледам, не е и тук. Така че аз спирам да го търся, все пак ще се покаже от някъде. Какво става, хора? Аз съм Любен, а вие гледате още един мой влог. Както видях, нещо май Любстра ми е взел камерата и е снимал. Съжалявам за това, но няма как да го махна. В момента мина малко е след 8. Както видяхте, Любстра вече е закусил, но аз не съм. За жалост нямам и какво да ям, той ми изяде закуската, така че започвам да пиша домашни. И днес предстоят още тестове, този път е по български, един предмет, който аз доста харесвам. И в момента си чета, както виждате, тук имам подчертани неща да си ги запомня, така че сега ще чета и ще се видим после. Ами вече отметнах и тази задача от моят списък, както виждате, това е бялото бюро, но вече няма нищо върху него. И е време да приготвя чантата, сега ще проверя дали съм взел всичко. Може би сутринта от на Loopster влога видяхте, че тук имаше една бележка и това ми е програмата. Днес е сряда, така че имаме български, математика, физическо, география и английски език. И сега ще видя дали съм взел всичко. И сега ще погледна, като гледам папките са си точно тези 4 папки имаме. Както видях, там английски имаме 2 пъти, така че папките са тук, физическото в една друга труба, ще си го взема. Всичко е наред и продължаваме с деня. На балкона съм, но никой в момента не ме търси. Както беше Любстра по-рано, сега ще чета Хари Потър. Това е вече третата книга, поне каква красива, брутална корица е направо, много, много е хубава, харесва ми. Това е третата книга, както казах. Аз също сега отново ще ви върна във времето, за да видите какво се случи вчера. Вижте какво съм подложен. Трябва да се тая кърпа тук върху лайката и тя още нещо ми помага. Май доста топло, аз се потя. Така че не е особено приятно. Ами да, леко съм болен. Имам просто малка хрема. Не е нещо въобще сериозно, не е заразно. Не си почивам от училище, ходя си, имам си тестове, разбира се, всеки ден, както и днес. Но съм много добре, нищо не ме боли, както казах, просто имам лека хрема. Видяхте един от методите на майка ми да ми излекува от тази хрема с лайка. Аз я подишах така, което малко странно звучи, но вече съм добре, така че си продължаваме влога и ще качваме друг влог този път на канала ми. Ще го видите, това е следващото нещо, което ще правим, така че ще се видим, когато съм на компютъра. След четнето е време за една хубава тренировка, така че взимам тези приятели и започвам да тренирам. И вече сме пред компютъра, влогът тък му се качи, може да го гледате, разбира се, винаги горе в дясно ви излиза. И сега ще го пусна. 1, 2 и влога вече е качен. Вашата порция влогове вече е сервирана, може да я гледате. А пък сега аз ще си сервирам моята порция обяд, защото вече е обяд, наистина. И е време аз да хапна. Тъкмо се наядох и съм в играта Clash Royale от моя таблет, защото подготвям още един чест opening. Както знаете, в първия канал имам една поредица, отварям съндъци. Горе вдясно може да видите първия епизод. И този път съм подготвил нещо много голямо, не са само тези честове, записал съм някои много готини. Тук имаме клан чест, въобще ще бъде страхотно, а сега нека пожелавам да ги събирам. Вече мина 12:30 и е време да тръгвам за училище, последна проверка на учебниците и тръгваме. Мия мъничката програма, която ви показах, видях всичко е наред, така че приятен път. Трябва да ви уведомя, че първият ми час е по български, както видяхте, и ще правя тест,
Така че ви пожелайте успех! Качвам се нагоре по стълбите, за да си оставя раницата и там кликовете. И слизам надолу, защото моите приятели ми ще са на двора. Вече съм в стаята и съм ви приготвил най-изненада. Тук с мен е моят приятел Никола, който също е ютубър. Я, Ники, покажи къде ти е канала. Ето тук, ето горе. Тук, горе. Да. Може да се абонирате за него. Реших просто да ви покажа, че има още ютубъри в моя клас. И сега продължаваме с теста, приятели. Му свърши теста по български език и сега продължаваме с математика. В момента е голяма ми участие математика. Свърши мина, очаквано скучно. Това е едно кестенче, което си намерих. Сега ще се повеселим на двора и после отиваме в следващия част, който е география. И тъкмо ни върнаха теста по география, ето го тук. Както виждате, петица, ами бива, не е толкова зле. Виждаме се от тази по-глична гледка, защото иде време за последния час, а то е по-английски. Е, хора, дойде време да стигнем, училището свърши и ми ще се видим в къща. Прибрах се и нека да ви разкажа една история, която се случи точно докато си ходих. Ами аз си се прибирам и започнах да снимам, нали, както принцип, снимам пътя. И чух някой да ми вика отзад, хей, Любо, какво снимаш? Очудих се кой така ще ме вика, като бяхме вече извън училище. Беше на просто една такава спирка, където имаше доста хора. Аз погледах и видях, че са едни съученички от училище, с които не бях говорил сигурно от 2 години, не знам, просто никога не бяхме говорили. И аз им казах, че снимам влогове. Обаче ние тъкмо се разминавахме и чух, че пак питат нещо. И дочух, че това, което питат, е как се казва канала ти. И ние им казах как се казва канала ми, защото вече бях отминал. А много ми щеш, понеже, нали същите? Като питат как се казва канала ти, ще го погледнат. Евентуално ще се абонират. Така че изгубих абонати, мога да кажа. Не казвам, че щяха да се абонират, но поне щяха да се заинтересуват. Но просто ние се разминахме и нямаш как да им кажа. Така че това ще бъде от днешния влог. Благодаря ви, че гледахте. Ако влогът ви е харесал, не забравяйте да дадете лайк. И най-важното нещо е да се абонирате с камбанката, да я натиснете, за да не пропускате никога и да гледате първи моите нови влогове. Аз бях Любен, всъщност аз бях Любстера и ще се видим в следващия влог.